С нови елементи в градската украса започва първия пролетен месец в Разград. В централната градска част общинското предприятие Парк Строй е монтирало голяма фигура мартеница в бяло и червено, която създава пролетно настроение и особено радва децата. Тя е атрактивна на тъмно, тъй като по нея има много светлини. Разположена е непосредствено до базара за мартеници, където 15 производители предлагат пролетния символ. По-нататък до общинския културен център е направена друга голяма мартеница дърво, което е обвито в червено и бяло. Пред сградата на Националната агенция по приходите пък има друг предвестник на пролета, изработени от метал щъркели.